Хора експерти, професионалисти, доказани в сферата, в която работят, млади хора, дразновени хора, които няма да се поколебаят да застанат срещу трудностите и да се справят с тях. Хора, които са от всички краища, не само на град Стара Загора, а и от селата в община Стара Загора. Хора, на които ние разчитаме и се надяваме, че и старозагорци ще се доверят. Нашия град изглежда наистина добре, но винаги могат да се направят още неща, но можем да ги направим само заедно. Ако ние, работейки в Общинския съвет, работим, ако се вслушваме в хората, ако те имат доверие на нас и ни споделят онова, което смятат, че трябва да се направи. Най-често те са свързани с инфраструктурата. На всички ни е ясно, че няма как изведнъж да се направи всичко, но когато се работи с мисъл, с достатъчно добър екип, нещата ще се получат.